Виделината и тъмнината. 19-та неделна беседа, държана от учителя на 11 април 1937 година. 10 часа сутринта, София, Изгрев. Чете Иванка Петрова. Отче наш. Ще прочета само един стих от първа глава на Евангелието от Йоанна. 5 стих. Виделината свети в тъмнината и тъмнината я не обзе. Песента Духът Божи. Виделина и тъмнина. Това са две думи, две условия за човека, както и за човешкия живот. Ако търсите филологическия произход на тези две думи, думата виделина означава това, което има знание. Някои казват, че думата виделина произлиза от думата веди, а думата веди означава да знаеш, да мислиш, да говориш, да пишеш. Ведите е свещена книга, в която са събрани мъдростите от вековете. Щом се говори за виделина, това значи, че имаш някакъв дял, който трябва да получиш. Този слог се съдържа в самата дума виделина – дял и веди. Следователно, думата виделина е сложна дума, съставена от да знаеш и да имаш дял в това, което знаеш. И тъмнината я не обзе. Тъмнината подразбира нещо гъсто, известна гъстота. Значи искаш или не искаш, нещата стават, но не стават така, както ти ги искаш. Под думата тъмнина ние разбираме всички материални светове. Като се махне слогът «об» от думата «обзе», остава само глагола «зе» – «взе». Значи, като дошла виделината, която носила дял и знание, дошла и тъмнината, която била много сиромахкиня, че могла да вземе нещо от виделината. Това са филологически работи, в които има доста голяма философия. Това е един особен род филологически разбор на думите. Някои филолози, които ме слушат сега, могат да преведат тия думи от филологическо гледище. Те се занимават с произхода на езиците. Сега аз искам да ви говоря за виделината, за да можете да вземете вашия дял и да придобиете вашето знание. Значи виделината е вътрешната страна, а светлината – външната страна. Светлината е това, което се е проявило. То съдържа друго нещо в себе си. И думата светлина е сложна. Светлината е изкуство, което трябва да се научи отвън. А виделината е един живот, който трябва да се научи отвътре. Тъй, щото като говорим за светлина, разбираме физическия свят. То е изкуството, което може да се научи отвън. Виделината пък се добива чрез знанието. За да стане учен, човек трябва да има виделина. Сега аз мога да развия много философски работи. Много пъти човек намира голяма мъчнотия, докато дойде до положение какво да говори и какво да не говори. Защото, ако говори много, не струва. И ако говори малко, пак не струва. Това е наука. Значи от многото, което знае, човек пак трябва да учи какво да говори във всеки даден случай. Когато казвам, че някой знае много, аз разбирам това в един смисъл, а вие в друг смисъл. Представете си, че отидете при курната на една чешма, която ви казва. Знаеш ли от колко години тека тук? Знаете ли колко много работи зная? Знаете ли колко вода е изтекла от мен и какви ли работи не зная? Който не знае, казва, какви ли работи ще знае тази курна? Да, тя знае много, защото много вода е изтекла от нея. Водата е условие за живота, но тя не е самия живот. Виделината е условие за живота, но тя не е самият живот. Тъмнината
пък е една дреха, необходима за материалния живот. Значи тъмнината е потребна за материалния живот, но не е потребна за вътрешния живот на човека. Тя е една необходимост, защото без нея неприятно е да ходите гол зимно време без никаква дреха. Добре е зимно време да имате една топла, хубава дреха. Значи тъмнината е хубава, топла дреха. Обаче не взимайте думите ми криво, да мислите, че ви препоръчвам да ходите в тъмнина. Не. В тъмнината само човек си почива и спи, а във виделината той работи. Казвам, аз обръщам вниманието ви върху виделината, а тъмнината е само една сянка. И на художника е нужна тъмнина като сянка, като контраст на работата му, да може да се направят образите по-хубави, повече да изпъкнат. Сенките дават ефект на образите. При сенките добре изпъкват чертите на човека. За да изпъкне една добродетел в картината на художника, той трябва да тури сенки. Ако иска художникът да изрази, че един човек е честен, добър, умен или справедлив, той трябва да тури сенки. Но не безразлично къде. Точно определено е мястото на сенките. Той трябва да знае точно къде да тури сенките, да изпъкнат чертите на човека. Когато художникът иска да нарисува човек наблюдателен, умен, той няма да му тури тънки вежди, но ще му тури дебели, масивни вежди. Така е нарисуван като тип Тарас Булба с дебели вежди, а не с тънки. Големите герои имат дебели, а не тънки вежди. Погледнете какви са веждите на Толстоя. Като го погледнете, виждате как той гледа изпод дебели вежди. Това се отнася до умните хора на земята, но не и в духовния свят. В духовния свят тънките вежди са на мода, а на физическия свят на земята дебелите вежди. На земята, който има дебели вежди, е умен човек, а който има тънки вежди е глупав. В духовния свят е точно обратно. Който има тънки вежди е умен, а който има дебели вежди е глупав. Като казвам глупав човек, да не ви обижда тази дума, защото според мен в думата глупав се съдържа нещо хубаво. Под думата глупав аз разбирам един добряк човек, който вярва на всичко. Той и като дава, и като взима, и като губи, и като печели, все се радва. За такъв човек казват, че е глупав, понеже не разбира нито кога е беден, нито кога е богат, нито кога е учен, нито кога е невежа. Той за всичко се смее. И в скъсаните дрехи да се облече, и в здрави дрехи да се облече, все се смее. За такъв човек казвам, този е човек, който има особени разбирания за нещата. Сега ще ви изнеса един анекдот из живота на Хенрих IV. Един ден той отишъл на лов в гората и се заблудил. Навлязал навътре в гората и не могъл да излезе, да намери своята свита, своите благородници. На пътя си той срещнал един селянин с кола. Той го помолил да го изведе с колата си вън от гората, да намери своите хора, които го чакали. Хенрих IV се качил на колата или на кабриолет, не се знае точно какво е било. Но селянинът му дал почетно място и започнали да се разговарят. Хенрих IV запитал селянина: с какво мога да ви бъда полезен, с какво мога да ви услужа? Искам да видя краля. Ще ми бъде приятно, ако можете по някакъв начин да ми съдействате в това. Много лесна работа, от мене само искай. Как ще стане това? Ето скоро ще стигнем до едно място, дето ще видиш много хора събрани. Като видиш, че снемат шапки, един от тях ще остане с шапка на главата. Този, който остане с шапка на главата, той е Хенрих IV. Скоро те стигнали до едно място, дето благородниците чакали краля.
като слязал от колата и се приближил до тях, всички свалили шапките си. Само той останал шапка на главата. Тогава Хенрих IV се обърнал към селянина и го запитал. Видя ли, кой остана без да сваля шапката си? Видя ли, кой остана с шапка на глава? Не знае, господине. Ние двамата с вас останахме с шапки. Сега, като ви превеждам този анекдот, намирам един смисъл в него, турен от автора, а аз му поставям друг смисъл. Казвам, все трябва да остане един човек с шапка на главата си. Следователно, не съжалявай, че си яздил на такава проста кола, защото коларят на тази кола остава с шапка на глава, когато всички останали свалят шапка на своя крал. И коларят иска да каже на краля, не съжалявай, че си се качил на такава проста кола, защото и мене французите ме почитат като тебе. И тъй, най-същественото нещо, на което шапката остава, това е виделината. Единственото място, дето шапката не остава, това е тъмнината. В тъмнината всички шапки слизат, свалят се, а във виделината всички шапки остават, т.е. качват се. Следователно, щом вашата шапка е на главата ви, вие сте виделина. Щом вашата шапка не е на главата ви, вие сте тъмнина. Не ме разбирайте криво. Когато шапката ви слиза от главата, тогава вие поздравявате вашия господар. Свалете шапката си от главата и поздравете този господар. Като се обръща към селянина, кралят го запитва, разбра ли сега кой е кралят? Не знае на кого свалят шапка, на тебе или на мене, защото и двамата сме с шапки на глава. Ако беше само ти с шапка, както и да е, но и двамата сме с шапки, казвам. Ние трябва добре да разгадаваме онова, което природата е създала. Ние трябва добре да разбираме нейните работи, както и това, което е вложила в нас. Това не се отнася само за един ден, но всеки ден има задачи, които човек трябва да реши. Сега аз искам да ви поговоря вкратце върху някои работи, които могат да ви задоволят, които могат да ви бъдат полезни. За тази цел ще ви преведа още един анекдот, който се е случил в Париж в трамваите. В трамвая влизат две дами и сядат близо до вратата. Едната от тях се пази много от течение и бои се да не се простуди, да не я хване хрема и да умре. Другата пък страда от задуха. Тя се бои да не би в затворения трамвай да умре от задуха. Едната иска да се отвори вратата, да влиза въздух в трамвая, за да не се задуши и да умре. Другата пък иска вратата на трамвая да се затвори, да не става течение, да не се простуди и умре. Викат тогава кондуктора, той да разреши въпроса. Едната госпожа се оплаква от задуха, иска да се отвори вратата на трамвая. Другата се страхува от течение и простуда, не иска да се отвори вратата. Кондукторът се намира в чудо, не знае как да разреши въпроса. Един благороден господин, който бил също в трамвая и чул тази разправия, казал на кондуктора, «Господине, отворете малко вратата за онази, която страда от задуха, а после я затворете за другата, която се страхува от течение и от простуда. Веднъж ще отворите вратата и после ще я затворите, за да задоволите и двете». Да не умрат. Казвам, понеже и у вас има един, който страда от задуха, а друг от хрема, затова един път отворете вратата, а после я затворете. Та когато вратата на къщата ви се отваря, това става за онзи у вас, който страда от задуха. А когато се затваря, това става за онзи, който страда от хрема и се безпокои да не се простуди и да умре. Само така могат да се примирят нещата. Затова понякога ту ще отваряме, ту ще затваряме вратата, за да не умрат и двете. И двете жени били нервни. Виделината съставя една отлична наука за вътрешния живот на човека.
Когато изучава основните закони на природата, човек се домогва до същественото знание, което е потребно за сегашния живот на човека, и за малки, и за големи, които боледуват и които се раждат. Виделината в природата е потребна за всички. В природата и в живота не може да стане никаква промяна без законите на виделината. Тя има две прояви, две страни. Едната страна е като изгряването на слънцето, което като изгряване дава нещо, без сами да знаем това. И всичко онова, което природата е вложила у нас, без да знаем, все внася нещо. Така внасят нещо у нас и растенията, и минералите. Всеки човек, когото срещате, или всяка книга, която четете, все упражнява върху вас известно мощно влияние върху съграждане на човешкия характер. Това мощно влияние наричат божественото в човека. Като не разбираме този закон, понякога ние се мъчим да турим една преграда на онази обширна деятелност на природата, която работи. Често с нашите бентове, с нашите канали, които поставяме, с нашите закони, ние си създаваме ред неприятности. Всички неща, които ние считаме за анормални, се образуват от бентовете, които хората сами си поставят. Ето някои хора, за пример, влагат в ума си мисълта, че са бедни и ще преживеят един лош живот, докато най-после умрат. Това е една мисъл, натрапена отвън. Това показва, че хората не разбират смъртта. Може да възкръсне само умрелият. Живият не може да възкръсне. И може да умре само живият. Умрелият не може да умре. Умрелият може да възкръсне, а може и да оживее. Две възможности има за него, а живият може да умре и може да се разложи. Това са две възможности. Защо е смъртта? За да се родиш изново. Защо е животът? За да оживееш изново. Човек се ражда, за да оживее. И ако човек в живота си не умре, той не може да се освободи. И ако в смъртта си не оживееш, ти нищо не можеш да придобиеш. Защото в смъртта си човек научава онова, което в живота си не може да научи. Ти в смъртта само можеш да оцениш живота и само в живота ще можеш да оцениш смъртта. Това са антитези. Смъртта е ограничение. Човек постепенно умира. Човек постепенно се ограничава, ограничава, докато дойде най-голямото ограничаване – смъртта. Смъртта иде от неразбиране на виделината. Смъртта иде от желанието на човека, който служи на тъмнината, да вземе виделината и да я ограничи. Всеки, който се опитва да хване светлината, виделината за себе си, той умира. Всеки човек умира, когато се опита да задържи виделината за себе си. Виделината не позволява на никого да я пипа, нито да тури тъпия върху нея като частна собственост. Тя е единствената величина в света, която е свободна от владение от когото и да е. Тя минава без позволение оттам, отдето никой не може да мине. Тя не търпи никакви препятствия, никакви ограничения, никакви коментари. И тъмнината се опитала да обземе виделината, но видяла, че това не е в нейните размери, нито в нейните сили. Та казвам, единствената погрешка в живота седи в това, че хората искат да бъдат щастливи. Никой не може да направи себе си щастлив. Това не е в тяхната възможност. Това не е в човешката власт. Да иска да стане щастлив, това подразбира, че човек се е родил нещастен и иска да намери щастието да се направи щастлив. Питам, как ще се освободиш първо от нещастието? Ти казваш, че не искаш смъртта, но как ще се освободиш от смъртта? Ти трябва да имаш знание, да можеш да използваш живота разумно.
Ако не можеш да използваш живота както трябва, ще дойде смъртта. И ако със смъртта не можеш да се справиш както трябва, животът няма да дойде. Ако знаеш как да се справиш със смъртта, животът ще дойде. Когато ви говоря за видилината и тъмнината, вие ги считате вън от вас. За да разберете видилината и тъмнината, вие трябва да ги разглеждате като нещо вън от човешкия дух. Виделината е това, което крепи човешкия дух и му дава сила и мощ. В същото време, тъмнината е онова, което дава сила на човешкото тяло. Ако на земята би настанала вечна виделина, нашето тяло не би било в състояние да издържи този напор на виделината, вследствие на което ще ви сполетят по-големи нещастия. Когато тъмнината, която ограничава човешкото тяло, е дошла на земята, тя се опитала да ограничи и виделината, но видяла, че не може да я ограничи. Сега и у хората се явява желание да ограничат своите възгледи. За пример, някой знае, че го обичате, но въпреки това дохожда и ви пита, обичаш ли ме? Щом зададе този въпрос, той вече предрешава своята съдба. Щом кажете, че го обичате, у вас, както и у него, ще настане една реакция. Защо? Всяко постигнато желание е израз на смъртта. Това стана и с първите човеци. Те бяха недоволни от това, което Бог им даде. Какво им липсваше? Те имаха в рая всичко – и плодове, и жито. Сами си сееха, разхождаха се в градината, имаха всички забавления, но един ден от тях се яви желание да вкусят от плодовете на забраненото дърво. Но щом вкусиха от забранения плод, те изгубиха всички блага и привилегии, с които се ползуваха в рая. Следователно, щом искате да знаете дали някой ви обича, трябва да знаете, че това е последното дърво, което опитвате и заради което ще ви изпътят от райската градина. Питате някой човек дали е честен. Няма защо да питате. То е написано на неговото лице. Вие трябва да знаете да четете. Сами ще четете, без да го питате. Ако някой човек дойде сам, ви се изповяда, то е друг въпрос. Но няма защо вие да го питате. Аз съм за свободата. Когато искате някой да се изповяда пред вас, това е насилие. Никакво насилие не се позволява. Ама аз искам да зная, какъв е той пред Бога. Бог го знае какъв е. Този човек се е изповядал пред Бога, защото има доверие в него. В тебе няма никакво доверие. Той ще ти каже нещо за себе си, а ти ще отидеш да го разправиш на другите хора. Къде остава тогава уважението и почитанието ти към този човек? Когато някой ти разправя нещо за себе си, това трябва да потъне в дълбочината на твоя живот. Съвременните хора се натъкват постоянно на една и съща погрешка. Те изнасят погрешките на другите хора. Каже ли ти някой нещо за себе си, остави го да потъне дълбоко в тебе, да се утаи някъде. Какво правят хората от хиляди години насам със своите възлюбени в дома си? Те ги заравят някъде, оставят ги скрити от никого да не се видят. Така заравят и злото, и доброто в земята, никой да не ги види. Но работата е там, че когато добрият човек умре и върху него посадят една круша, тя дава такива вкусни плодове, каквито никъде не сте виждали. Ако посадите една круша върху някой лош човек, от тази круша излизат безвкусни лоши плодове. Като вкусите от едната и от другата круша, вие веднага ще познаете характера на човека. Като слушате да се говори така, вие казвате, това са особени работи, как е възможно от преди толкова хиляди години да се роди върху земята някаква круша, която да показва какъв бил характерът на човек, който е живял преди хиляди години. Ако турите
един железен прът в силен огън. След половин час или по-малко от половин час вие ще усетите, че прътът е силно нагорещен, ще познаете, че е бил в огън. Отде знаете това? Защото по пръта минава енергията на топлината. Ако този прът е на няколко километра разстояние и е добре нагорещен, чувствителният човек ще може да усети топлината на този прът. Та в природата има една вътрешна нишка, която прекарва добрите и лошите черти на цялото битие. Този закон съществува и във всеки човек. Ако погледнете човека, ще видите, че той е оплетен от нишки на тъмнина и виделината. Когато покрай вас минава една от тъмните нишки, вие ще бъдете неразположени. Ако минава някой от светлите нишки, вие ще бъдете разположени. Преплитането на тъмните нишки със светлите постоянно създава вашите добри и лоши състояния, вашите вътрешни състояния. Какъв е тогава изходният път? Изходният път седи в това всеки ден да умножавате нишките на виделината. Нишките на виделината трябва да надминават тия на тъмнината, да дойдат по възможност до максимално число. Вие трябва да дойдете до положение да имате 3/4 от нишките на виделината и 1/4 от нишките на тъмнината. Това е естественото положение. По-малко от четвърт от нишките на тъмнината не можете да достигнете. Каквото и да правите, в края на краищата, всеки от вас ще си замине с 1/4 от нишките на тъмнината. Но трябва да се стараете да придобиете 3/4 от нишките на виделината. Каквото и да правите, поне 1/4 от нишките на тъмнината ще остане у вас. Така казвам, според този закон, вие не трябва да се обезсърчавате. И в единия, и в другия случай, невидимия свят е поставил живота върху една оптимистическа база. Когато имате 3/4 от нишките на тъмнината и 1/4 от нишките на виделината, вие не трябва да се обезсърчавате, защото нишките на тъмнината могат да се намаляват, а нишките на виделината да се увеличават. Нишките на виделината във вашия мозък са много по-силни, отколкото нишките на тъмнината. Най-хубавите чувства от човека се произвеждат от нишките на виделината. Хубавите, светлите мисли са плод на нишките на виделината. Благородните, моралните чувства са също така плод на нишките на виделината. Достоинството на човека, музиката, изкуството, поезията, изобщо всички хубави и красиви неща в света са все плод на нишките на виделината. Човек не може да бъде красив, ако няма поне 3/4 от нишките на виделината в себе си. По количеството на нишките на виделината се съди за красотата на човека. Христос носеше в себе си 3/4 от нишките на тъмнината. Той се бореше само с 1/4 от нишките на виделината срещу 3/4 от нишките на тъмнината. Защо имаше толкова много нишки на тъмнината? Защото той понесе греховете на хората. Вие не знаете какво значи да носите греховете на хората. Вие не знаете какво нещо е да се бориш с лошите условия на живота. А Христос имаше да се бори именно с лошите условия. Сега да оставим този въпрос на страна. Ако речем да говорим за характера на Христа, ние ще дойдем до едно голямо противоречие. Сега аз не искам да кажа нито една дума, която да хвърли сянка върху съзнанието или образа на Христа, защото по негов адрес и без това са казани и много добри, и много лоши работи. И от едната, и от другата страна тия работи са преувеличени. Когато един се обърна към Христа с думите «Учителю благи», Христос му каза: «Защо ме наричаш благ? Благ е само един Бог.
С това той искаше да каже: ти ми даваш една титла, която аз не мога на земния живот да нося. Аз не мога да мина за благ, защото имам един изпит, който трябва да мина на земята, а още не съм го минал. При това не зная как ще го мина. Сега ми предстои да мина едно кръщение, да свърша една работа. Ето и вие мислите, че като Син Божий Христос свършил работите си много лесно. Историческите факти обаче показват, че работите са взели съвсем друг характер. Това, дето кръв и вода излязла от порите на Христа, показва каква борба, какво притеснение е минал. Сега аз искам да разберете Христа така, както сега той се проявява у вас. Вие живеете с идеята за Христа такъв, какъвто се е проявил преди 2000 години насам. Не, вие трябва да знаете, че от 2000 години насам Христос се е променил извънредно много. Мислите ли, че Христос е останал такъв, какъвто е бил преди 2000 години? След смъртта си той се е явил на учениците си, но те не го познали. Как ще го познаете вие след 2000 години? Той е вървял по целия път и се е разговарял с учениците си, но те не го познали. Мислите ли, че ако днес дойде Христос между хората, че те ще го познаят? Те няма да го познаят ни най-малко. Сега ще се яви тази мъчнотия. Как ще познаете Христа? Вие ще го познаете така, както познавате хубавата храна, както познавате чистия въздух и вода, както познавате светлината, както познавате хубавите изкуства, както познавате хубавата музика и така нататък. Вие ще го познаете така, както познавате хилядите хубави работи. Вие знаете да четете хубави книги, знаете много езици – френски, немски, английски, руски. И като чуете, че някой произнася някоя дума неправилно, веднага го коригирате. Знаете и произношението на езиците. Ако един човек знае толкова много неща, толкова много езици, как да не познае Христа? Аз съм виждал Христа в някои духовни събрания, седнал на последния стол, дето никой няма да седне, и оттам слуша какво проповедникът говори. Проповедникът разправя, проповядва и после се обръща към Христос с думите: пътниче, ти познаваш ли Христа? Голям грешник трябва да си ти, щом си седнал там до вратата. Ще ви приведа един пример за един виден проповедник в град Бостън. Той проповядвал в една от аристократическите църкви, дето се събирали много хора да го слушат. Столовете в тази църква били послани с плюш и всеки стол струвал много скъпо. Имало столове, които стрували по 100 долара, които правят 8000 лева наши пари. Една вечер този проповедник сънувал, че държал някаква проповед за Христа и църквата била пълна с хора, все отбрани от аристократическото общество. По едно време той видял един беден, скромен човек в църквата, който седял на последно място, но прав, нямало за него стол. Направило му силно впечатление вниманието, с което този човек слушал проповедта му. И затова той си помислил: като свърша проповедта си, ще отида при този човек да се запознае с него. Щом свършил проповедта си, той веднага слязал от амвона и се отправил към посоката, дето бил този интересен за него човек. Каква била изненадата му, когато не го намерил. Попитал един от членовете на църквата: къде остана този господин, който седеше на последното място? Той си отиде. Кой беше този човек? Той беше Христос. След това проповедника се събудил от сън и си казал: един път дойде Христос в моята църква и нямаше стол за него, та трябваше през всичкото време да седи прав. От този момент проповедникът се разпоредил да ходят да помагат на бедни, на страдащи.
От този момент той се разпоредил да се плаща на ония, които свирят в църквата. Ако на всяко пение и свирене се плаща по 10 долара, то на месец ще се събере около 32 долара. По този начин човек може да си създаде една служба. Да казвам, като става въпрос за вашия живот, вие си го представите по-ограничен, отколкото е в действителност. Не си представяйте живота толкова ограничен. После като дойде до другия свят, до небето, започвате да питате, има ли друг свят или няма, има ли хора там, какви са те, как живеят и така нататък. Хубави работи са и тези, но това е атавизъм. Вие искате да знаете какво представя другия свят. Ние изхождаме от едно становище, дето въпросите не се разрешават просто. Вие мислите, че като умрете, ще излезете от тялото си и ще отидете в другия свят. Обаче дали ще отидете в другия свят, това е въпрос. Вие имате един пример от свещената книга, дето се казва как е умрял бедният Лазар и как богатият при вратата на когото живял бедният Лазар. Богатият бил погребен с всички почести и уважения, с речи и песни, с хубава кола, а бедният, като незнаен воин, без всякакво опело, без кола, без почести и без уважения. Обаче този незнаен воин отиде в лоното на Авраама, а знайният воин в ада. Вие трябва да се освободите от ограничените възгледи на хората. Ако някой православен ме попита, в какво седи православието, ще му кажа, че за да бъде православен, той трябва да вярва в догмите на православната църква, да почита иконите и църквата. Ако някой католик ме пита, в какво седи католицизмът, ще му кажа, че за да бъде добър католик, той трябва във всичко онова да вярва, което католическата вяра проповядва. Ако някой евангелист ме пита, в какво седи евангелизмът, ще му кажа, че за да бъде добър евангелист, той трябва да изпълни всичко онова, което Евангелието препоръчва. Ако някой будист ме попита, какво трябва да прави, ще му кажа, че той трябва да изпълни всичко онова, което Буда е проповядвал. Ако мохамеданин ме попита, какво трябва да прави, за да бъде добър мохамеданин, ще му кажа, че трябва да изпълни всичко онова, което Мухамед на времето си е казал. Обаче това са частични положения в живота. Ако някой от вас ме пита, какво трябва да прави, ще му кажа, ти не трябва да правиш нищо от това, което досега казах на другите. Защо? Защото природата не обича еднообразието. Тя всеки ден иска от човека нещо ново. Вие можете да влезете в стълкновение, но ще знаете, че аз не защищавам никакво положение. Ако една жена ме пита, какво трябва да правиш, ще й кажа. Ще обичаш мъжа си, децата си, ще готвиш добре, ще чистиш, ще переш, ще се грижиш за всички в дома си. Ако една слугиня ме пита, какво трябва да правиш, ще й кажа. Ти ще служиш на господарите си, ще ги слушаш, ще изпълняваш волята им. Ако един търговец ме пита, какво трябва да прави, ще му кажа, че ще продава, за да задоволи своите клиенти. Обаче, ако дойде при мене човек, който нито е женен, нито е слуга, нито е търговец, ще му кажа, ти няма да правиш нищо от това, което казах на другите. Ще кажете, че това е противоречие. Не, не е противоречие. Защо? Защото това не го казвам за вас. Вие сте женени. Вие сте слуги, вие сте търговци. Това не се отнася до вас. Ако дойде някой, който е излязъл от тези положения, на него ще говоря другояче. Питаме една млада мома какво трябва да прави, за да й вървят работите добре. Казва ми, за да ти вървят работите, ти трябва да се обличаш добре, да се оглеждаш често в огледалото, да видиш как са веждите ти, намазани ли са или не, намазано ли е лицето ти. При това, дето ходиш,
все ще се усмихваш, ще бъдеш любезна, учтива с всички, да се харесаш на хората. Ако дойде при мен една баба на 90 години и ме пита какво трябва да прави, ще й кажа да не прави нищо от това, което казах на младата мома. Като ви говоря така, аз искам правилно да разсъждавате. Вие търсите новото, а живеете по стар начин. Сега аз мога да ви кажа, че тъй, както проповядва един православен свещеник, прав е той. Както проповядва един евангелски проповедник, прав е той. Както католическият проповедник проповядва и той е прав. И будистът е прав в това, което изповядва и проповядва. Но като дойдем до новото, там няма да се проповядва нищо от това, което православните, евангелистите, католиците, будистите или мухамеданите проповядват. Сега като проповядвам, аз не искам да проповядвам това, което другите учат. Аз не искам да влизам в чужда територия. Аз съм човек на свободата. Обаче, ако вляза в една православна църква, аз ще проповядвам така, както там проповядват. Тогава ще бъда правоверен. Тогава няма да казвам, че не трябва да вярвате в това, което свещениците учат. Онези, които дойдат да ме питат какво трябва да правят, понеже не вярват в православната църква. Ако бабата ме пита какво трябва да прави, ще й каже, че няма и не трябва да прави нищо от това, което момата прави, от това, което казах на младата мома. Какво трябва да върши старата баба? Ето какво трябва тя да върши. Старата баба трябва да свири много хубаво. Тя трябва да рисува много хубаво. Тя трябва да бъде красноречива. И после всичко, каквото прави, без пари да го прави. Освен това, на старата 90-годишна баба бих препоръчал да носи вода на болни, на страдащи. Където се изискват добри работници, все старите баби бих препоръчал. Ако млада мома дойде при мен, бих и казал, ти не трябва да ходиш много. Не трябва да се занимаваш с работи, които ще ти вземат ума. Ще седиш повече у дома си и ще помагаш на майка си. Та онези от вас, които са млади, казвам, вие трябва да се обличате хубаво, да се носите чисто, да привличате момците в най-чист и красив смисъл на думата. На старите казвам, да не правят нищо от това, което казвам на младите. На старите препоръчвам да вземат стомни в ръце, четки и инструменти и да свирят. Сега е станало точно обратно. Старите са престанали да пеят и да свирят, а са оставили тази работа на младите. Те излизат на сцената и се пъчат. Как може млад човек да изрази страданията на един велик музикант? Слушате музиката на Бетховена. С онези бури, с онези гръмотевици изразява той своите страдания. Младият не може да изрази по никой начин страданията на музиканта, който е създал тази музикална пиеса. Само старите, след като улегнат в живота, биха могли да изразят страданията, които са изнесени в едно парче. А тъкмо тогава те престават да свирят и да пеят и остават всичко в ръцете на младия. Същото правят старите по отношение на молитвата. Докато са били млади, те са се молили повече. Като остареят, престават да се молят. Молитвата не е нищо друго, освен една прочута реч, държана от някой красноречив говорител. Тази реч се държи пред някое възвишено същество. Като свършите речта си, то ще ви направи една добра критика. Докато им държите реч, те възвишените същества ще ви слушат с най-голямо внимание, но после ще ви държат критика. Много безсмислени речи се държали хората на Господа. Някой се изправи на молитва и започва. Господи, много страдам. Това не е молитва. Аз бих желал да кажете така. Господи, ти виждаш, че малко страдам. Дай ми повече страдания, т.е. повече богатство. Страданията са богатства за човешката душа. А тъй да разправите на Господа колко сте страдали, колко молитви знаете, това не е никаква молитва.
Не, според мене молитвите са за младите, а за старите нито една молитва не е нужна. За тях трябват стомни. Стомните в ръка и на работа. Вземете старата баба, стомната в ръка и ме пита. Какво да правя с тази празна стомна? Ще я напълниш с вода. Ами изворът е много далеч. Ще направиш една услуга да отидеш до извора. Нека бабата се разговаря с стомната. Като се върне от вода, нека пита стомната какво да прави с тази вода. Стомната ще й каже да я излее в кацата. Изпразва стомната, ами сега? Пак ще отидеш на извора да ме напълниш. Този е първият урок, който стомната може да ви даде. Старият казва, аз старият философ, който съм се молил толкова години, сега трябва да ходя на извора да пълня и да празня стомните. Като отиде няколко пъти до извора за вода и се върне дома си, старият ще каже, сега започвам да разбирам, защо сърцето се е пълнило и изпразвало. Ако сърцето някога се напълни скал, ще трябва да отида на извора, да го разбълникам, да излея от него кълта, да сипе чиста вода, пак да го разбълникам. Така трябва да направя няколко пъти, докато се съвършенно изчисти. Така пълни и изпразвай сърцето 4-5 до 10 пъти, докато съвършенно се изчисти. Стомните. Това са сърцата на хората, които, като пълнят и празнят от водата на чистия извор, и те най-после ще се изчистят. За да изправиш сърцето си, ти трябва да бъдеш на 90 години. Хайде да не са 90, нека да са 85, 70, до 60 години. Всички, които са до 60 години и от 60 надолу, те са все млади. А от 60 години нагоре те спадат към старите. На тези, които са на 60 години, казвам, да свирят на пияно, да пеят на сцената, да вземат четки в ръка и да рисуват, да изнесат на изложение своите художествени картини. И най-после, те трябва да държат навсякъде речи. Освен това, най-малко по 4-5 пъти на ден да ходите до извора да пълните стомните си, както и тия на своите ближни да сипвате вода в каците им. Считам, че тази програма за старите е достатъчна. Ако сте на 50 години, вие сте още млади. Колко души от вас са на 60 и от 60 нагоре? Всички останали са кандидати само за високите служби. Те в бъдеще могат да ги заемат. Виделината свети в тъмнината. Във всички хора има едно правилно разбиране на виделината. Първо трябва да внесете в ума си мисълта, че всичко онова, което Бог е направил, и досега е останало неразбрано. За пример, нашия дух, нашата душа, нашият ум и нашето сърце са неразбрани неща. Но за това той, което не се разбира, трябва да се изучава. Това, което е разбрано, трябва да се прилага. Това е разпределението между разбраното и неразбраното в живота. Щом нещата се разберат, ще се приложат. Щом не се разбират, ще се проучват. Следователно, неразбраните, незнайните, непроучените неща, ние ги изучаваме. А онези, които знаем и разбираме, ще ги приложим. Младия се познава по това, че това, което знае, не го прилага, и онова, което не знае, не го проучава. Той чака нещата да му капнат отгоре някъде наготово. Едно трябва да знаете. Природата може всичко да ни даде, но едно нещо не може да направи заради нас. Природата заради нас не може да яде. Природата заради нас не може да диша. Природата заради нас не може да мисли. Природата заради нас не може да спи, нито да почива. Това са работи, които ние сами трябва да извършим. Всякога недоволството в човека проистича от факта, че му липсва нещо. Всеки недоволен човек в света е крайно користолюбив. И обратно.
всички користолюбиви хора са крайно недоволни. Той е недоволен и користолюбив от това, че не го уважават и почитат или че няма любов. Че какво по-голямо уважение можеш да искаш от това, че Господ е мислил върху тебе. Създал те е. Дал ти отлична глава, която милиарди струва. С два хубави прозореца и две слушалки, с един нос, с една уста, с един отличен ум и сърце, с отлични дробове и стомах, с два крака и с две ръце, които с нищо не се изплащат. И след всичкото това богатство ти се осмеляваш да казваш, че никой не те обича, че никой не мисли за тебе. Що мислиш така? Ти си един беден човек, който не говори истината. Сега аз бих могъл да изнеса още много факти, но не искам, защото могат да се накърнят чувствата ви, а не желая това да става. Аз имам два възгледа за живота. Когато виждам, че някои хора грешат много, си казвам на себе си, слушай, ти си причина за тези неща. Ти трябва да се заемаш с изправенето им. И когато виждам, че хората живеят много добре, вършат добри работи, казвам си, ти си причината и за доброто в света. И едното, и другото положение нося. Когато дойде въпрос за лошото в света, казвам си, че аз съм причината за него. И когато дойде въпрос за доброто, пак съм аз причината за него. Това е правилното разрешение на въпросите. Така трябва да мислите и вие. Всъщност, вие мислите точно обратно. Когато дойде доброто в света, вие мислите, че причината за доброто сте вие сами. А когато дойде злото, тогава считате, че другите са виновни. Мислите ли така, вие никога няма да разрешите въпросите. Хората са преплетени едни с други. Когато седя спокойно в стаята си, изведнъж възприемам една мисъл. Аз не оставям тази мисъл без да я изследвам, понеже имам инструмент, с който изследвам характера на мислите. Веднага го взимам и започвам да изследвам, от коя станция е дошла тази мисъл. Кой е изпратил, какво иска и така нататък. Веднага си записвам името на станцията, часът на идването на мисълта, лицето, от което е стигнала и така нататък. Веднага ми отговарят, че тази мисъл е дошла от Лондон или от Берлин. Като разбера отде иде, успокоявам се. Тък му затворя станцията, чувам от друга станция, искам да се самоубия, да се хвърля във водата. И аз отговарям на от моята станция. Почакай малко, ще ти дам един добър съвет. Какъв е този съвет? Почакай, ти още не си дошъл до щастието си. След 4-5 месеца работите ти ще се оправят. Ако се окаже, че на станцията е била някоя млада мома, казва ми, не бързай да се самоубиваш, скоро ще намериш един богат млад момък, ще се ожениш за него. Щом е така, няма да се убивам, ще чакам. Продължавам да се занимавам. Изведнъж от друга станция чувам, какво да правя, детето ми умира. Не бой се. Във вашия град има един виден лекар. Извикайте го, той ще помогне на детето. То ще оздравее и като порасне, ще стане виден писател. Майката се зарадва и успокоява. Така се провикват един след други, не мога да се занимавам. Сега и на вас казвам, ще се оправят работите ви. Сега пътувате през океана с един голям параход. Мисля, че след 2-3 години най-много ще ни сполети една голяма буря, от която параходът ще се пука, ще се вълнува, пасажирите ще повръщат, ще лягат и стават, но като мине този голям параход, тези изпитания, тогава ще дойде нова светлина за всички. Няма да се плашите. Този параход е много голям, той няма да потъне, но ще имате само едно малко неразположение. Обаче вие не искате да имате никакви изпитания и страдания, никакви нещастия. Нещастията не са само заради вас. Земята е виновна за всичко. Тя има да изкупва много грехове, тъй като наказват нея, заедно с нея и вие теглите.
Следователно, не наказват нас, но земята наказват, а ние теглим. Какво ще кажете за това? Така е и в живота. Бащата направил някакви грехове, а синът тегли заради него. Той носи последствията. По закона на наследствеността, синът носи греховете на баща си и страда. Тя сега, земята е направила много грехове, които не трябва да изнасям. Знам какви са греховете, но трябва да мълча. На младини тя е направила някакви погрешки, които отдавна е съзнала, но сега трябва да носи последствията им да ги изкупи. Земята е направила много малки погрешки, но те носят големи последствия. Нейните последствия днес и нас засягат. Защо? Защото сме дошли на нея да живеем. И затова трябва да понесем част от нейните условия. Понеже тя е съзнала своите погрешки, разкаяла се, поправила се, тогава и Господ й дал обещание, че ще й направи нова рокля, нови дрехи с букет в ръка. И след това, като млада булка, ще й дадат банкет, ще й издигнат на нужната чест и почет, в бъдеще земята ще бъде княгиня. Щом земята е княгиня, и вие ще бъдете княжески синове и дъщери. Сега пожелавам доброто на вашата майка. Благословен Господ, Бог наш! Добрата молитва. 19-та неделна беседа, държана от учителя на 11 април 1937 година, 10 часа сутринта, София, Изгрев.